Покажи ми твоите тайни неща, после целувай тихо в нощта. Бонка Илиева, или както е по-известна в публичното пространство, Бони, се ражда на 12 декември в град Сливен. Певческия й талант открива учителката й по музика още в ранна детска възраст и въпреки, че родителите й в началото са против, съдбата й отрежда звездно място именно в това поприще. Днес Бони е един от най-утвърдените представители на поп-фолка у нас и многобройните й хитове радват родните фенове вече повече от 20 години. Освен, че е отдадена на музиката, Бони прави и успешни опити в киното, като има зад гърба си вече няколко роли. В сериала «7 часа разлика», игралния филм «Маймуни през зимата», а съвсем наскоро взе участие и в хитовия сериал на Нова телевизия «Откраднат живот». Свилена, след малко сестрите ще дойдат да те подготвят за секцията. Притесняваш ли се? Да, доцент Захариев. Всичко ще бъде наред. Нещата, които дават сили на Бони да продължава напред всеки път, когато се сблъска с трудностите на живота, са дъщеря и Михаела и вярата. За специалната си връзка с Господ, Бони разказа при последното си гостуване в нашето студио. Майка, когато се оженила за татко, живейки в една стая с моите двама братя, толкова е мечтала за момиче, нали, забременява, след което е споделила на баба ми Бонка. И моята баба й казала, нали, как не се пазиш? Виждаш колко сме бедни. В една стая живееме. Ти си жената, ти трябва да бъдеш оправна, да не позволяваш такива неща, нали? Да. Последствие моята майка се притеснила незнайно защо и тръгнала... Незнайно, като ти кажат такова нещо и живеят в една стая, какво незнайно? Ясно защо се е притеснила. Тя не й казала, ходи да махаш бебето или нещо такова. Тя й дала един приятелски съд. Решава, че това ще направи. И последствие е ходила из махалата, няколко баби се бъркали, какво ли не е пила, какви ли не неща, милата. Стигнала до там да изкачат по кръста и по корема. И моят татко разбрал, казал, ако се роди, нали, някой... увредено дете, не искам да те виждам, мислимо. Майка в цялата бременност, напрежение. И 12 декември аз се раждам и тя пита, докторе, всичко добре ли е, детето живо и здраво, има ли си пръстчета, ръчичките, казала, всичко е добре. Но преди това мама ми е разказала, нали, лека и пръст, че в съни се явява Господ. И каза, моето момиче, каквото да направиш, това дете няма да можеш да го махнеш, то ще бъде момиче и ще се отличава от всички ви. От момента, който ми е разказала това, живея всеки ден, денят ми, събуждам се и заспивам с това, че има Бог и вярвам. Който те обича и искал да се появиш на този свят. Виж колко хубаво. Да. И много често, примерно, когато, защото нормално, аз съм човек и не съм идеална, имам тръски за идеална, и когато греша, и когато... Има много моменти в живота ми, които аз намирам знаци, в които по някакъв начин... Смяташ, че Бог ти ги дава. Да. Защо Бони е решила сама да се продуцира, на какви корекции се е подложила и какво ново има още в живота и ще разберем от самата нея сега на кафе. Където мога да те обичам, там, някъде там, дето че си грях да не виждам там. Приятно ми е да поканя на кафе Бони. Здравей, Бони, какво правиш, Месадур? Добре дошла. Добре, заварила тук, между другото, за първи път идвам. След като сте направили новото интериор. Аз не знаех, даже ти казах, че грешиш, като ми каза оттам далечината, че идваш. Но всяко нещо, когато трябва, тогава се случва. Благодаря ти много. Да пиеш по едно кафе. Ще пия с удоволствие. Като казваш всяко нещо, когато трябва, днес е 13. Много неща има да ти разказвам. Днес е 13-ти. Моето гостуване е свързано с много неща, с много разговори, но нещото, което искам и нямам търпение да ти разкажа. Към екипът ми вече имам и астроложка. Да, освен, че имаме консултантка, която работи, тя на свободна практика, но наемаме за това, примерно, да ми казва за нещата, какво трябва, личностно развитие, взаимоотношения, бизнес отношения. Май трябва доста да ми разкажеш. Тя ли ти казва да подготвиш тези неща, които сега ще помоля колегата да внесе? Това е вече мое решение. Носите нещо по повод да се почерпиме за новата ми песен. Днес в 12:30 в моят YouTube канал всеки ще има възможността да види
Да Ама вижте, представя официалната 13-ти премиера. наистина колко е готино, че се случва Разбира се, днес. не е случайно. На мен ми е предвидено от астрологката, казват Бони. 13 е датата, която е много специална, съвместимо с гала, с предаването. Това щях да ти кажа, аз обичам, аз съм родена на 13-ти, дъщеря ми много обичам тази дата, 13. Ето. Ханс, отваряй го това шампанско, да му се не види, да дигнем на здравица. Ето, с злато. На злато, на успехи. Благодаря. Да върви. А то самото шампанско е с злато. С злато мисля, че ми казваш с розово за чаши. злато е. Ханс, не. По повод заведиме там. По повод заведиме там, с розово злато вдигаме на здравица. Ягодки си имаме, бомбони, бомбончета. да ти върви живота на сладко, на ягоди, шампанско, Дай Боже, амин, шоколад, на всички. песни и пари. На здраве, всички, на амин, на здраве. всички здраве. След рекламата продължаваме. Много неща имаш днес. Ще останеш и на Имам, запис. да. С Бони си говорим вече сладко-сладко на шампанско с розово злато. Успех на клипа, който пускаш днес, Бони. Наистина от сърце ти желая успех. И сега колегите казаха само маркирай, не мога. Аз съм играч пълноценен, не мога просто да маркирам. А ние трябва да си кажем всичко по-съседски, както си е, с всичките му подробности. И ако искаш, за мен е готино. Така, Бони, дай да започнем с датата 13. Започна да ми казваш, но аз за да не изпуснем шампанското, разбира се, казах да ни го внесат преди края на предаването. Ще останеш и да запишем част от разговора с теб, защото много интересни неща се случват около теб. Наистина много интересни и някакси много наситено за кратко време. Наистина. Имаш астролог вече към фирмата и са те ориентирали. Имам астролог, имам и консултант, който всъщност той пък вече Милена, благодаря ти, ми помага в продължение на работи. Не помага, но за мен това е вид помощ, без значение, че е работа. Оценявам го. Консултирали се с нея за операцията, която си направи на носа, защото доколкото разбрах, това е операция, която си отлагала от много време. Тя не е свързана само, въпреки че изглеждаш прекрасно, съвсем не е свързана само с естетиката. Тя не е свързана. Аз въобще не съм имала това предвид да го направя, защото имам нужда. Ти знаеш, че преди си имах хубав нос, който ми стоеше добре и си го харесвах. Да, харесваше, да. Да, но просто имах проблем, имах вътрешен проблем. Имах запушена носна преграда, която всъщност трябваше от какво изкривена. Да ти кажа, знаеш, когато се сетя, сега се сещам как се е случило това. Никой не ме е удрил, нищо не се е случвало. Но сега се сещам наскоро, когато бях дете, много малка, и бях отишла в съседката. Тя имаше много деца и аз отивах там да ги гледам. Да не те удариха с нещо? Да, без да иска. Да, мама ми викаше и казваше, нали, Бонке, ела, къде си? И аз бях при кака там и около при съседката и гледах децата. Чекай, за това ще ми разкажеш, но понеже колегите клипа тръгват днес и сега го пуснаха, само тук си вече с оперирания нос, или не? Тук съм вече с оперираният нос. Клипът вече съм той оперирана. съвсем скоро опериран. Ти не си ли подута? Нямаш ли... Бях подута, аз участвам. Имам много да си говорим. Бях на снимките подкраднат живот. Аз ти казах и сега ще го кажа, защото ми прави впечатление, теб те гледам около апартамента ми непрекъснато, в прекрасна форма си. Не знам дали заради клипа, не знам дали ти се случва нещо. Не знам дали е за любов, заради любов, както аз подозирам, че такова разкрасяване. Не знам, всичко толкова интензивно се случва, всичко толкова неочаквано се случва, всичко бързо минава. Идват някакви неща, които не съм ги очаквала. Много неща са дошли при теб. Ще ми разкажеш след малко. Бони ще продължи на запис. Клипа и тръгва днес. Не го пропускайте. Вижте целия, защото е много красива. Сега даваме думата на Невена. Продължаваме след това. В моят YouTube канал, приятели, Бони официално.